Здрасти хора! Днес ще разгледаме няколко ключови стъпки, които ще ви помогнат, поне според мен, да увеличите продуктивността си, тъй като голяма част от хората бъркат продуктивността и това да са заети и много пъти ние си казваме: оле, цял ден съм заета, боже, нищо не свършиха реално. Доста често, примерно, се оказва, че сме висели половината ден в телефона си, без дори да осъзнаваме това. И всъщност има наистина няколко лесни тактики, лесни правила, които ако ги спазвате, макар и да ви отнеме някакъв период от време да свикнете с това, наистина ще ви помогнат да увеличите именно продуктивността си. И първото нещо, което поне при мен проработи изключително много и наистина много ми помогна и никога не се бях замисляла всъщност. Със сигурност не съм измислила топлата вода, но поне аз се сетих първа за това, преди да го прочета след това, не помня в коя книга, а именно групираме сходните си задължения. Ще ви дам пример с моята работа в момента. Аз какво правих? Записвах клиповете. Единия ден записвам клипа, едно видео, кътвам, монтирам, обработвам, т.е. целият процес от А до Я. Следващия ден пак записвам видео, пак минавам същия процес. И реално това беше изключително глупаво, тъй като за да запиша едно видео, на мен ми трябва да се подготвя за снимки. Разбирайте, да се наглася пространството, да се гримирам, да се облека, да се избера туалетите, да се наглася осветлението. И този момент аз го минавах всеки един ден. И вместо да го направя за един ден, т.е. единия ден да изхарча примерно 3 часа, аз харчих по 3 часа всеки един ден. И по този начин реално аз наистина не осъзнавах колко много време губя, време, което аз мога да изхарча далеч по-добре дори за самата себе си, просто да помедитирам, да прочета хубава книга или каквото и да е било. Затова моя първи съвет е наистина групирайте задълженията си, просто седнете на един лист, си запишете, замислете се кои задачи са ви сходни и ги групирайте. Сред да се повторя, наистина това нещо изключително много работи или поне при мен проработи страшно много, може би не във всяка една сфера, въпреки че не знам, не си сещам къде не би помогнал. Втория ми съвет е да минимизирате разсейването. Или казано с други думи, в днешно време основното ни разсейване е телефона. Предполагам, че малко хора биха казали, че не е така и не биха съгласили с това. Лично моя съвет е да махате телефона далеч от себе си или как правя аз в момента, тъй като все пак живеем 21 век, нормално е да ни се обадят, налага се по някой път. Първо, сменила съм си този телефон, в момента не го ползвам, т.е. само за работни задачи го ползвам. И в момента съм си прехвърляла карта в едновремешен телефон, който е с капачи, където няма абсолютно никакви разсейващи неща, дори Viber няма. И ползвам него през деня, съответно когато ми се налага просто да говоря, а този го ползвам чисто за работни задачи, да пусна някой клип, да заснема нещо и така нататък. Тоест, минимизирала съм разсейването поне при мен, което го има. Ако вас ви разсейва нещо друго, то съответно махнете този разсейващ елемент от обкръжението си в момента, когато работите. Да, техниката е лесна, да, изключително простичка, но наистина работи и съм абсолютно сигурна, че и при вас ще проработи, ако поискате, разбира се. Другото изключително важно нещо, което бих сложила даже в тази категория, е да изключите уведомленията си. Махнете си уведомленията от Viber, от Skype, от всевъзможни допълнителни някакви приложения, Facebook и така нататък. Обяснете на своите близки и им кажете, че в този период вие работите. И единственото момент, когато те могат да ви звънат и да ви потърсят, е ако наистина нещо се налага спешно. Не да ви се обаждат за това да ви кажат какво време е навънка или да ви кажат с какъв туалет да се облекат до вечера, да ви питат и някакви такива наистина просто общи неща, които биха ви разсейвали изключително много от това, което вършиш в момента. Тези някакви странични разговори, които буквално не ни дават да се свършим задачите до край. Тъй като реално погледнато, когато не приоритизираме задълженията си и когато ги смесваме, т.е. личните и работните ни, ние губим изключително много време и дори не го осъзнаваме това нещо. И ако не се и замислим, може би дори никога няма да го осъзнаем. Третото правило, което поне при мен изключително много проработи и съм сигурна, че и при вас ще даде ефект, това е да си записвате задачите. И тук не говоря да си вградите в рутината някакъв буквално фикс идея, да си разписвате в 5 листа една задача. Не. Точно, кратко и ясно какво трябва да свършите и какви са ви целите. Като целите си ги поставяме за 3 месеца, поне ако действате и работите като мен по тази книга, лично на мен тя страшно много ми харесва. И смисъла, който реално се влага в нея. Да записвате си целите. Какви цели имате, като не прекалявате естествено, не да сте пишете 25 цели за 3 месеца, защото сами разбирате, че това нещо просто няма как да се случи. Просто си записвате целите.
това какво искате да постигнете за този определен интервал от време. Примерно, искате да свалите 5 кг. Искате да постигнете развитие в тази сфера до тази степен. Идеята е просто всичко да е пред вас и да е пред погледа ви, а не реално да ви се размиват нещата в главата и да трябва да помните какво трябва да направя, всякакви задачи има за днеска, за утре, за вчера и така нататък. Всичко да ви е структурирано, групирано и да го виждате точно ясно пред очите си. Четвъртия момент, който също мисля, че изключително много помага, като тук бързо да направя една вметка, помага, но ако наистина правите някакви действия, а не разчитате, че поглеждайки просто тази карта, вие ще си решите някакви проблеми и те от само себе си всъщност ще се решат. Това няма как да се случи, разбира се. Говорим за Vision Board. Аз в момента тази година за първи път си направих Vision Board. Все още не мога да кажа дали работи на 100%, но лично според мен чисто логически би трябвало наистина да има ефект, тъй като ние виждаме по-често целите, които сме си поставили и до каква степен искаме да ги постигнем и съответно все по-често превъртаме в главата си начините и обмисляме по какъв начин реално да постигнем тези цели. Другия момент, който според мен помага, особено ако говорим за работни ангажименти, е да имат наистина местенци, където вие работите. И тук не говорим за цяла отделна стая. Наясно съм, че далеч не всеки може да си отдели една стая, където да си върши работните задачи, но все пак да не е на кухненската маса, примерно. Тоест да имат някакво кътче. Буквално някакво кътче, където да сложите бюрото, мъничко дори бюро, на което вие да си вършите работните задачи, защото по този начин мозъка ни просто разделя работното от личното. Не мисля, че е добра идея да се смесват двете неща, защото това страшно много пречи. И шестата техника, която според мен лично изключително много помага, е техниката Помодоро, или т.е. на всеки 30 минути да си правим 5 минути почивка, като след 3-4 такива сеанса да си направим по-дълга почивка от 15-30 минути, за да възстановим силите си. Много често хората работят 5-6 часа без да стават буквално от работното си място и естествено, че мозъка ни тогава далеч не е в най-добрата си кондиция и не е фокусиран върху това, което прави, и вместо идеята ни да свършим повече неща за този период, без да си вземе почивка, ние реално вършим по-малко, защото просто ние сме уморени. И по-добре да се разсеем за малко, за 5 минути да излезем на терасата, извън офиса, просто да дишаме чист въздух, отколкото да се преуморяваме и реално не свършим нищо в крайна сметка. Всъщност това бяха моите техники. Все още се уча, все още може би ще добавя някакви други неща към начините, които ми помагат да се фокусирам и да съм по-дисциплинирана в задачите си, които искам да свърша, за да ги свърша за максимално кратко време, да съм максимално продуктивна в това, което реално искам и съм заложила като цели. Благодаря ви, че бяхте с мен отново. Аз с вас беше Елина и до нови срещи!